настъпи денят на големия финал. Кампанията започва по седмица на влюбените, но както обикновено се случва тук, край на седмицата вече не става дал само за любов, а изобщо нещо, както казваш както. Еврон на дневен ред е най-важният въпрос. Ще гледаме ли на финала пак националната икона Фриборина и още ще го гледаме ли следващата седмица. Това предстои да се реши днес. Но преди това ще започнем с аплодисменти за тайното оръжие на Мария Гроздева, любимия съпруг, финалистът в поличен резултат Валери Григоров. Срещу него беше се справи финалистът на вот на доверие. Както знаете, кой ще бъде той, зависи единствено от вашето гласуване, уважаеми зрители. Да видим претендентите. Първият претендент е любимият на помена актьор, за който няма малки и големи роли, а само малки и големи актьори и най-вече малки и големи ангажори. Мъжът, когато жените сочат с думите, той е Юлиан Вербов. Моята любима на нашата